и за гордото изкачване на още върхове, този път буквално. Алпинистът Боян Петров, който стъпи на хималайския връх Манасло в последния ден на септември, се прибра в България. Така и последният 8000-ник, където не беше стъпвал български крак, вече е покорен. В кариерата на Боян това е петото постижение над 8000 метра. Мечтата му е да изкачи всичките 14. Ето какво още каза самия той пред камерата на Нова тази вечер. Манасло беше предпоследният на изкачваните върхове, така че аз системно си града целите. Още от миналата година, по точно по това време, го бях обявил вече Манасло, че ще хода. И ето отидох и го направих. Така че Манасло просто вече е една отметната точка от хималайската корона. И вече се замислям, че трябва да има българин, който да изкачи всичките 14-8 хилядника.